Разбира се, зависи от протеини, от колаген, титин и други. Не само те. Двата хрущяла, с които са опаковани костите, са много интересни. В състояние на покой хрущяла има също гъбеста структура и най-добре е да си го представите като гъбата, с която мием чинии. Когато е в покой, ставата, няма движение, спим. Ако оставите гъбата, тя попъва всичката течност и задържа течността вътре в себе си. По този начин хрущяла, когато няма движение, попива синовиалната течност и я държи вътре в себе си. В ставата има малко течност тогава, или почти няма. Ако вие обаче стиснете гъбата малко или пък много, какво става? Пускате течността, нали? От гъбата почва да тече водата. По същия начин, когато ставата се размърда и двата хрущяла почват лекичко да се допират и масажират един друг, също като гъбата, течността се излива вътре в ставата, което е прекрасно за движението. Всичко да върви по мед и масло. То буквално е като масло. И когато това се случи, ставата вече е способна на всевъзможни по-предизвикателни движения, по-изискващи движения. Именно на базата на това вече идва изводът, че движението лекува ставата. Движението пълни ставата с течност, не друг. И на тази база се развива цяла една наука, последствие и други. И тази наука как се нарича? Тази наука е наука за лечение. Кинезитерапия. Точно така. Кинезитерапия буквално означава лекувам чрез движение. Последствие пилатес, както и двигателната част, физкултурната част от йога, спокойно причисляваме към кинезитерапията и те имат много общи и методи, и упражнения, и средства, и цели. Добре? Ясно ли е до тук? Видове стави. Класифицираме ставите според степента на свобода на движението, което те позволяват. Най-прости са ставите на пръстите. Те позволяват само един вид свобода. Отварям. И затварям. Много често ние тренираме цялото тяло, но много често забравяме да тренираме тези малки стави. Вследствие на това, около 50 и няколко години, тези стави ще се разсърдят, ще са така пренебрегнати и се получават ставни изменения. Те не са точно поради това, че сме остарели, а поради това, че не сме ги упражнявали. Тренираме корема, гърба, до пето, но се забравяме
да тренираме тия малките стави. Не ги забравяйте, нали? За да можете и в по-така напреднала възраст да не страдате от ставни промени. Таката най-леките стави, наричат ги правоъгълни или макарични. На някои му приличат на макари. Следващи по сложност стави са, които дават 2 степени на свобода. Те се наричат елипсовидни. Китките, лактите, коленете, глезените. Те дават 2 степени на свобода. Привеждат, затварят, отварят, отвеждат и привеждат. Български. След малко ще го кажем и на латински. Сега в йога, нали, понякога казваме направете кръг с глезена или кръг с коляното. Вие вече знаете, че Господ не е дал това. Правите нещо елипсовидно. Нали, Homo sapiens не може да направи кръг с китката, нито с лакета, нито с коляното, нито с глезена. Образно казано, стараем се там нещо да закръгляме. И ето идват най-съвършените стави, които са 3D. Кои са те? Той кои остана? Тазобедрени и рамени. Да, само те имат сферична форма и ротират. Само тазобедрена и раменна. Нали? Пловците и също Grand Tronc de Jambe, пилатес, ротация на тазобедрена става. Съответно, айде малко вечерна гимнастика. Сега да го кажем на латиница. Относно тазобедрена става, ние гледаме лицевото положение, т.е. равнината, в която е разположена ставата. Ставата е отворена фронтално, тазобедрена специално. Така, при нея се случва флексия, екстензия назад, пронация, супинация и ротация. Значи в 3 равнини се движи. Флексия, екстензия към вас, пронация, супинация към стената и трето ротация. Значи, Може ли да го питам нещо? Да. Защо аз съм ги учила абдукция и аддукция, отвеждане и привеждане? Ами, защото зависи от движението. Абдукция навътре, абдукция навън. Това са абдуктори и аддуктори мускулите на около тазобедрена става, бедрени. Раменна става. Изтегляне напред, флексия, екстензия назад
пронация и супинация. Супинация е движението към основната кост, към гръбнак. Колянна става обаче е обърната обратно на тазобедрена при човека. Така че там флексия и екстензия се случват точно в обратните посоки. Колянна става флексия е назад, екстензия е напред. Вътрешни бедра се наричат абдуктори, но да стигнем до мускулите. Сега говорим за ставите. Ставите, които ротират, винаги имат сферична форма. И така, гръбначен стълб. Около 34 гръбначни прешлена. Добре сте чули около, защото понякога при по-високите хора са по-високи, по-ниски, са с един повече или по-малко. Ето как изглежда гръбнака фронтално, отпред, отзад и в профил, сагиталната равнина на тялото. Изглежда прав само в фронтална равнина, а в сагиталната ние виждаме, че гръбнакът имат 4 функционални извивки. 4 нормални извивки. 4 извивки, които са присъщи на гръбнака. Най-горната извивка се нарича лордоза, вратна лордоза. Следващата, която е на нивото на гърдите, се нарича гръдна кифоза. Тази, която е по-надолу, отново е лордоза, поясна лордоза. И гръбнака завършва с последните сраснали прешлени, което наричаме сакрална кифоза, т.е. постоянно редуване. Лордоза, кифоза, лордоза, кифоза. 4. 2 лордози и 2 кифози. Най-високата част на гръбнака се състои от 7 шийни прешлена, които се бележат със знак С, защото на латиница се наричат cervicalна област. Следват 12 гръдни прешлена. Отбелязваме ги със знак Т, или те са от Т1 до Т12. Тъй като тази област се нарича торакална. Следват 5 поясни прешлена. Спускаме се надолу, разбира се, от L1 до L5.
Областта се нарича лумбална. И най-отдолу са 5 кръстцови прешлена, които са сраснали. Отбелязваме ги с римско S. Вие имате тази схема. А областта е сакрална. Сакрума. Затова идва S. Последен прешлен, кокса, един опашен, последен, няма да сложим тук, закърнялата опашна кост. Ето я. Добре. Тук имаме за мускулите. Видим дали казахме всичко за костите. Общо взето да. Деформации на гръбнака са всевъзможни. Някои са следствие на травма, придобити или пък вродени. Сега искам да ви покажа. Вие вече имате снимките на сколиоза и кифоза. Може да си ги извадите и да си ги разгледате. Ето ви една снимка на сколиоза, при което това е, ето вижте, рентгенови снимки. Това е двойна сколиоза. Долу в лумбалната област е силно наляво. Наляво се нарича сколиоза синистра и след това тръгва надясно. Сколиоза декстра. Ето как изглежда страданието. Така че сколиозата може да вижда се във фронталната равнина, може надясно се нарича сколиоза декстра. Отклонение на гръбнака надясно в фронталната равнина. Отклонение на гръбнака наляво в фронталната равнина, сколиоза синистра. Може да има комбинация от двете. Или още по-неприятният вариант е, в който гръбнака усуква. Сколиозите имат своята различна степен и своята съответна сериозност. Първа степен се счита от ортопедите за непатология. Въпреки всичко, добре е тя да се проверява. Става дума не на ръка само, защото на ръка не може да се усети. Да се проверява чрез визуален апарат, диагностика и преглед от специалист, за да се изключи евентуален прогрес. Да се внимава дали тази сколиоза не прогресира, което вече няма да е така безобидно. И също така да се внимава дали тази сколиоза не тръгва в усукване. Препоръките и при първа, и при втора, и дори при трета степен са специализирани двигателни упражнения, които ние учим в 300 часа.
С подобни терапевтични тренировки се занимава и кинезитерапевта. Другото най-често разпространено изкривяване се нарича кифоза. Имате снимката. Тя се забелязва в сагиталната равнина. Когато извивката на кифозата е твърде интензивна, тогава вече ние имаме хиперкифоза. Липсата на кифоза, първия младеж, е също патология. Прекалено правия гръб. Добре, така и така сме на гърба. Ще минем и към мускулите, защото тук има неща, които са свързани, не са свързани само с костите. Добре. Разбира се, на гръбнака има всевъзможни патологии. Ние въобще нямаме нито намерението, нито авторизацията да ги изкажем. Ще говорим за тези неща, при които йога и пилатес помагат и лекуват наистина. Следващото, което ще спомена, виждате ли тази червена точка? Това е дискова херния. Състоянието, при което един прешлен се изхлузва от редицата и излиза навън, това е червеното, се нарича дискова херния. Интересно. Причини: генетични, резки движения, упражнения или работа с високи тежести. Или неясни, случило се. При това излизане, виждате ли тези пък жълтите шнурове? Това не са просто шнурове. Това са разклонения, които тръгват откъде? Вижте, отвътре откъде тръгват. Какво е вътре? Преди малко казах. Гръбначен мозък и това са нервите. Да. Главните нервни сплитове, които са разклонения на гръбначния мозък. Про тях протичат командите за двигателна дейност. И диска, той е червения, дето е излязъл, започва да се търка, да докосва директно най-близкия възможен нерв. От ходене по зъболекара, на всеки му се е случвало, който е възрастен, вие много добре знаете какво се случва при докосване на нерв. Тежка, остра, неописуема болка. И именно с това се характеризира състоянието на дискова херния. Ако това се случи само веднъж на гърба, е достатъчно сериозно. Ако го имаме на няколко места, защото ние може да имаме същото това състояние и горе на врата, имате и дискова херния, която е във вратната област, или може да е навсякъде тук. Ако имаме на няколко места, наричаме тази болест дископатия. Традиционната медицина е безсилна през дископатията. Това, което помага, са единственото силни болко-успокояващи лекарства. Така, тук, както и да въртя лекцията, не мога да кажа нищо по-добро от нашата статия. В нашия блог, посветен на пилатес, има много малко статии. И една от най-разглежданите е
Пилатес, Одисеята на 50-годишният мъж. Статуята е преводна. Тя е по действителен случай на Ню Йорк Кардиган. Тя разказва, описва огромните страдания на един човек, средностатистически американец, който една сутрин се събужда с невъобразима болка. Прекрасно той описва невъзможността да помръдне, ужасната болка, как часове наред, защото той е сам, живее сам, малък апартамент, как часове наред се бори, търкаля се по леглото, пада от леглото, разглежда какво, часове наред гледа какво има под леглото му. Докато стигне и успее да хване телефона си и да повика бърза помощ. След това идва, казва как не му дават никакви обяснения, защото фелчера е без това бързаш в такъв голям град, му казва, че никой не знае каква е причината и единственото, с което му помагат, са неистова доза болкоуспокояващи, включително морфин. Както и да е, след няколко дни му преминава и той в ужаса си почва да търси какво ще се случва и разбира каква болест има, диагностика и така нататък се прави и разбира, че този ужас може да се повтори във всеки един момент на живота му. Това много го наранява да почва да търси лечение. Първите, при които отива, са център по кинезитерапия, при които те не само кинезитерапия, сигурно и физиотерапия, и масаж, и упражнения, и лечение с ток и други. Но резултатът е никакъв. Той получава периодично такива кризи. След което търси причината в лекуващите кинезитерапевти и самия той описва, че в желанието си те да се отърват от него, през носа си промърморват миедина пилатес. Много искам сами да прочетете тази статия, защото аз така съм бедна в перифразите. То идея си няма, разбира се, като един истински мачо. Идея си няма какви са тия пилатес работи. Написва го на телефона и излизат веднага жени в стегнати, ярки клинове. Той побеснява, нали? Се чуди как аз това ли ще се занимавам с тези жени, които имат свободно време и пари в повече и се чудят къде да се заврат, нали? Едва ли не, казано по-балкански. Но неволята учи, отива той на пилатес. Тук не мога да опиша, трябва да си изчетете статията. Описва как минава първия урок, как му обясне на енергийната централа, тялото и разни други там чудатости от пилатес. И как е единственото, защото се е върнал на втори и трети урок, било защото картата била предплатена. След което обаче цялата статия продължава, като той описва как пилатес слага край на неговите болки. Край на неговите толкова тежки пристъпи. Защото това е пристъп. Случва се от време на време. Никой не може да каже кога. И описва живота си вече с нова двигателна и мускулна активност. Говори и за сексуалността, която се променя, и за други, чисто физически качества. Така че статията дълбоко я уважавам, тъй като не само е красиво написана, но е самата истина. Препоръчвам на всички да я прочетат, за да знаят какви мощни оръжия в кавички, разбира се, оръжия, за да помагат на хората, имат в ръцете си. Добре, до тук с дископатията. Имате ли въпроси по това състояние?